хора, аз съм нещо кажа това видео на играта. И разбира се, както виждате от миналото видео, да, FC Mobile. Ако не сте гледали това видео, ако не сте гледали предишното видео, вижте първо предишното, след това. Но първо нека да започнем лайк, subscribe, споделете с приятели и да започнем да играем на финалите на Champions League. Много време чаках за това време, много исках да го видя. Не ми казва, че беше Мая Реал Мадрид срещу Барселона. Добре, надявам се да ви харесало предишното видео. Ако не сте го гледали, отидете да го гледате. И се надявам да спечеля и Мая Реал Мадрид срещу Барселона. Много готино. Това рядко се случва. Добре, Винисиус. Не. Да. Чокмени. Както се казва това, не знам. Левандовски. За жалост не е от моя отбор. Не, няма. Няма да вкараш. Добре, подам на Родриго. И Родриго. Не. Леван. Yes. Добре. Добре, така. Белингхам. Така, Родриго. Май това беше малко тъпо да го направя, ама както и да е. Левандовски. За жалост не от моят отбор. Yes. Добре, махна. Не! Феран Торес. Yes. Така, Родриго подава на Винисиус. След това Винисиус прави няколко рейнбоу флика. И не успява да отида изобщо дори до наказателното поле. Добре. Алба. Браво, Алба. Не. Само да... Добре. Така. Не знам защо толкова лагва. Знам защо. И сега ще го променя само секунда. Или пък... После ще видя. Добре. Мисля да сменя с... След малко ще го сменя. След малко ще сменя с Модрич. Мале. Добре, substitution, Модрич. Айде, Чокмени. И ще сменя Круз с така. Добре, сейф. Лоп. Сайк. Вай. Добре, зачка. Родриго. Чокмени. Гави. Няма да вкараш. Гави да си близо. Гави, спокойно, нищо не съм ти казал. Гави. Yes. Валверде. Не. Мале. Колко беше близко. Подавам на Родриго. Правя някакъв скил мув. Нагоре така. Yes. Yes. Това беше много готинко. Чакай пак да видим. Так, след това. Цък. И yes. Много добър гол. Добре, Модрич и така. И да. Добре. Так. Добре. Така, Круз. Винисиус подава на Родриго. Не. Така, Белин. Валверде. Подава на Винисиус. И Винисиус подава на така. След това Родриго.
Винисиус, давай. Винисиус. Модрич. Добре. Близко бях. Велварде. Карджавал. Велварде. Модрич. Добре. Родриго. Добре. Yes. Добре. Готино от Родриго. Готин гол беше това. Добре, така, в последните минути 2-0 сме за Реал Мадрид. Добре, Валверде. Добре, Валверде за последен гол. Добре, както и да е. Фул тайм. Реал Мадрид също. Чакай, ние сега печелим. Ес! Няма да пропускам тази анимация. Харесва ми, нека да гледаме. И... Защо я държи във... Как я държи като е във въздух? Добре, как? Нека по се радваме. Защо е толкова кринч? Добре, така. Спечелих купата UEFA Евро. Така. Много се радвам. Continue! 1-2. UCL tokens. Сега. UCL пак. И... пак. Ой, мале. 120 UCL. Поинтове. Мале. Тези UCL поинтове за какво не мога да ги редимна? Как ти е? Така. 750. Добре, така. Сега мисля да поиграем малко. Айде малко на атак vs атак. Това видео се надявам да не е дълго, колкото предишното, което беше 20 минути. Да, в момента... Обаче как са Реал Мадрид? Тъй като аз не мога да си посменя от Манчестър Сити на Реал Мадрид, тъй като аз исках да съм Реал Мадрид, обаче нямаше Реал Мадрид. И сега затова съм с Манчестър Сити. Мислях да съм с Манчестър Юнайтед или нещо такова, ама не. Добре. Този има Кристиано Роналдо. Добре. Сега съм с Молкоко. Добре. Добре. Лозандо. Кристиано Роналдо ми вкара. Не. Беше много готино. Yes. 3-2 сме за сега. Надявам се и да спечеля. Така. Цък. Оп. Yes. Добре. Кристиано. Не. Добре, Молкоко. Yes. Не. Ужас. Да. Yes. 6-4 сме. Надявам се да се задържим така. Иска да го измотам. Да, така, добре. Yes. 7-5 сме. 7-6. Добре. Yes, отдалеч. Добре. Няма да ми вкара. Няма да ми вземе щъпката Десали. Yes, 9-6. Добре. Спечелих. Квест. 2. 10 000 така. И 50 джема. Добре, аз събирам за LW. И той е... Стоичков събирам. Събирам за Стоичков. Но, тъй като той е много скъп, скоро няма да мога да си го позволя. Нека да го видим как е.
90 пейс, 89 шутинг. Мале, много е добър. Дефендинга мъжа, ма. Той без това е LW, така че няма значение. Така, нека потърсим малко LW-та, че на LW-то ми е само секунда. Добре, така. Ето го Стоичков. Той е колкото Хенрис. Мале, всичко в сон. Мале! И Стоичков е айкон. Добре, мисля, че... не знам кой да взема. Мисля да взема или Герлиш, или... Трудно ми е да избера. Дали да събирам още? Бих взел ето този LW. Добре, така. Сега ще насъберам още малко. Но в следващото видео... Да. Надявам се да ви е харесало това видео. Не забравяйте да кликнете лайк и subscribe, споделете с приятели. И до следващия път.